В неделя, 16 декември, на Черноморието ще бъде облачно с предимно слаби валежи от дъжд, ще духа слаб до умерен източен вятър. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 8 градуса, а максималната ще достигне 10. За Русе, Добрич, Шумен и Бургас минималните температури ще са от 5 градуса, в Русе и Шумен до 9 за Бургас. За Добрич 6 градуса. Максималната температура ще е най-висока в региона в Бургас – 11 градуса. За Добрич и Шумен – 10, а в Русе – 6 градуса. Температурата на морската вода е от 8 до 9 градуса. Вълнението на морето ще е 3-4 бала. Новата седмица във Варна ще започне без съществена промяна във времето. Максималната температура ще достигне 7 градуса. Ще бъде облачно с преваляване от дъжд. Във вторник максималната температура ще е около 4 градуса и ще е облачно. В сряда максималната температура ще се понижи още малко и ще достигне около 3 градуса. И тогава са възможни слаби превалявания от мокър сняг.